всяка юни, дума, юли... която си казал е лъжа. Не, няма такова просто нещо. Просто непрекъснато се сблъсквам с твоите лъжи. Не, не. За да не бъде излъгана, аз ще ги направя нещата така или иначе. Аз мисля, че септември месец идва, вече трябва да сме. Не ти вярвам. Е, не дей така. Не ти вярвам. Ние не сме... хора за един ден нас. Господин Пенчев, започнахме заедно разрешаването на един казус. Вие стигнахте до край след 4 години борба за справедливост. Свобода Димитрова трябва да бъде удовлетворена от решението на делото. Да припомня, че става въпрос за измама. Тя даде доброволно 7000 лева и не си ги получи. Как протече последното заседание и какво е решението на районен съд? Заседанието протече така доста бурно и емоционално, предвид факта, че за първи път успяхме да чуем думата, последната дума на подсъдимата. Присъдата еднозначно показа, че това, което е събрано като документи, като факти, като доказателства в делото, поведението на подсъдимата е укоримо, то е скандално. Освен на начина, по който са взети тези парични средства, начина, по който е процедирано през цялото време да въведеш някой в заблуждение, нашето общество трябва да го преследва като много сериозно наказание и нарушение на законите. Не, Боди, ти ще ме изкара. Ти ме изкара, най-големия мошенник на държавата, но това не мога да бъда аз и това, го усещаш. Кажи ми какво да мисля, Ти можеш да мислиш варианти. Ще ти ги върна по-рано от месец. Мина месец, това е май, сега сме октомври и стича. Колко ще да чакам и на кого и как да ти вярвам? За съжаление, малко са от гражданите, които се обръщат към органите на правораздавателната власт, точно такива казуси. За съжаление, има една такава неписана така, психоза и нагласа от гражданите, че видите, това ще продължи дълги години. В случая 4 години продължи съдебния процес. Разпитани бяха множество свидетели, бяха събрани много доказателства и обвинението, което беше подигнато от прокуратурата, се доказа. Вярно, че процесът е сложен и труден, но все пак това е един състезателен процес, в който всеки трябва да докаже своята правота. Прокуратурата в случая успя да докаже с всички допустими от закона процесуални действия, че подсъдимата е извършила това деяние. Лично на мен, изключвам факта, че съм адвокат, чисто човешки, на мен ми направи едно много така неприятно впечатление, факта, че тя е действала по този начин заради това, че Свобода Димитрова си е потърсила парите. Направих една проста аритметична сметка и видях, че от датата, когато е получила сумата, до датата на присъдата, е минал период във време, в който тя е можела да плати на вноски месечни. Това представлява около 145 лева на месец, което не е сериозна сума. Но явно, може би, интереса към това какво ще се случи в съдебна зала беше по-важно за нея, отколкото да получи моралното удовлетворение, че си е разплатила да, нали, с една възрастна жена, която не заслужава такова отношение, такова поведение. Казани бяха думи, които аз не мога в момента да изрека в вашия ефир. Това са скандални пояснения, които по никакъв начин не омаловажават това, което е извършила. И считам, че нашето общество, нашите граждани трябва да знаят, нали, че това е укоримо, това не е добро като поведение. Лошия пример се предава от нас, по-възрастните, на по-младите, и това просто не трябва да присъства в нашето ежедневие. Според вас справедлива ли е присъдата? Каква е? Е, все пак аз съм пристрастен, тъй като бях адвокат на граждански ищец. Аз пледирах да бъде призната за виновна и чисто процесуално аз нямам право да отстъпвам от задълженията си, които имам към моя доверител. И хубавото е, че след толкова дълъг и тежък съдебен процес приключихме с една така присъда. Една година лишаване от свобода с срок за изпитание 3 години, т.е. отлага се изпълнението на наказанието и граждански иск за цялата сума, която беше предявен, 7000 лева, е уважен ведно с законната лихва от дата на деянието за тия 4 години.
същата не е влязла още в сила като присъда, но все пак считам, че е един знак, един сигнал, че обществото, съда, обществото не допуска такъв вид поведение, което е наистина много, много скандално и укоримо.